ТВ представя. Тази вечер актьорът Юлиан Вергов и режисьорът Мартин Макариев. Посрещете водещият на шоуто Николаос Цитиридис! Добър вечер, скъпи хора! Добре дошли в шоуто! Казвам здравейте на бенда! Муа! Операторите, здравейте! Публиката в студиото, как сте тази вечер? По-добре от всякога виждам. Страхотно! И аз съм в толкова добро настроение днес, че ще поздравя дори и бургазлиите, които не сънуват кошмари от този нов паметник в морската гара. Здравейте, маняци! Здравейте! Ами, леко вижте нещо, е. Това е изкуство. Това светло изкуство. Ти не го разбираш и си хейтър, мога да ти кажа. И това е изкуство, виж. Да, и не го разбираш. И това е изкуство следващото, и не го разбираш. Да. И ето това е изкуство също, и не го разбираш. Да. Е, аз и Мустафа Карадая не го разбирам, и той ли е изкуство? Той е... Той е изкусен. Той е изкусен. Да, в диалозите най-вече. Но, знаете, не може всеки творец да се харесва на всички. Все пак Джорджано е един. Но, като създаваш нещо, изкуство, трябва да си готов да чуеш и критика. Всеки има право да създава, всеки има право да изразява мнение, всеки има право да не е съгласен с него. Ето, например, като говорим за нечии творения, бебетата. Повечето новородени са грозни и трябва да го приемете това. Вашето конкретно... Вашето, скъпи зрители, вашето конкретно е много красиво. Но нали се сещате за онази и ваша бивша съученичка, дето детето и вече е на 5 години, обаче още качва бебешки снимки, а то прилича на Шарпей. Е, за нейното говоря. Има грознички бебета. Приемете го, спрете да ги снимате. Чули Ким Кардашиан? Молят са. Молят са. И за да има ред в този хаос, наречен изкуство, има конкурси с правила, точки, изисквания, жури, оценяване и специфично задание. Понякога прекалено специфично, като при този конкурс за детска рисунка на тема как да се справим с опасното чуждо растение жлезиста слабонога, Impatiens glandulifera. Моля? Жлезиста слабонога. Ние така преди не викахме ли на Фики Стораров? Impatiens glandulifera. Е цвете, хималайски балсам, както всички го знаем, и то крие доста интересни характеристики. Например, расте много бързо и за няколко месеца достига 3 метра, като строеш на магистрала. Размножава се усилено с семена и вегетативни издънки. Сено за мен не става въпрос, между другото, като чета. Пренесено от чужбина, растението няма естествени врагове у нас. Верно за себе си говоря. Влошава местообитанията, намалявайки биоразнообразието в тях, предизвиквайки наводнения и брегова ерозия. Тук все едно говоря за община Варна. Явно е голям проблем това растение, но ще си кажете, това ли е най-големия проблем, че го обсъждате по телевизията? Не, не е, ама другите не можем да решим. Дайте да си поставяме по-малки такива реалистични цели. Например, личната ми цел е да спечеля този конкурс за детска рисунка. Това жалко ли е? Да. Пука ли ми? Не. Мога ли да рисувам поне за 10 годишно? Спорно е. Тия неща, имаше ли ги в сценария на репетицията? Не. Сценаристите ми гадове ли са? Да. Стига сме говорили за хора, които скоро няма да бъдат част от шоуто. Ето с какво ще се явя в конкурса. Това е моята рисунка. Така ще се преборим с опасното растение, слабонога, желесто... другото.
Ако искате и вие да се включите в борбата срещу тази китка, може да участвате в конкурса, който е част от мерките за публичност и превенция по проект Проучване на разпространението и въздействието на инвазивния чужд вид Impatiens glandulifera royale върху естествените местообитания в дефилето на река Искър между Лозенска планина и плана договор КП06ПМ3, 1 януари 2019 година. Преди да рисувате, прочете листовката. А сега, вижте видеото, което ми оправи деня. Ако по някаква неясна за мен причина не спечеля, имам още една възможност, макар и доста компромисна за мен и под нивото ми. Европейската космическа агенция обявява конкурс за астронавти. И аз вече кандидатствах, истина е това. Вижте как мина интервюто ми за работа. Вашето име? А Николаос Теодорос Илиас Цитиридис. Друго? Колко още? Добре, как се пише? Никаква идея. Защо решихте да кандидатствате за тази позиция? Мразя хора. Предишен опит на подобна позиция и изпадали ли сте в безтегловност? Един път. В петък. Страхувате ли се от тесни затворени пространства? Не. Разделихме се с нея. И за друго питате, нали? Ще бъдете много далеч от близките си. За много дълго време. Това ще бъде ли проблем? Ами... ще и липсвам, да. Обаче има си суха храна. Намерих кой да изменя туалетната. Ще се оправи. Вие искате ли да ни попитате нещо? Земята е плоска, нали? Ще ви се обади. Естествено, одобрихаме. Беше много готино първия час. Но мисията приключи малко по-бързо. Вижте. Земята отгоре е страхотна. Ма тя верно е кръгла. Има толкова много синьо. Виждам блока в Дружба. Там си е, до езерото. Блок. Оставих купона включен. Не, забравих си ключовете! Връщаме се на земята. Правителството остави на улицата машините за гласуване. Нямало къде да бъдат складирани. Вижте, аз съм така, като има 5 кг пакети перилен препарат на промоция. Няма къде да ги държа, пак купувам. Но не си представях, че и държавата е като мен. А и в крайна сметка, за какво са ни тези машини? Ние отдавна имаме машинно гласуване. Ето това, кажете ми, не е ли машина за гласуване, бе, хора? Ето това е, бе. Гледаш го и ти се гласува. Една от най-добрите машини за гласуване, последен модел, е ето тази. Това е. Обаче сега има нужда от промяна на настройките. Има и машини за масово производство. Ето тези. Тази машина гласува вместо вас, докато вие си гледате частните бизнеси. Но машината все пак е машина. А понякога машините си се чупят, скъпи хора. Всъщност исках да гласувам, обаче нямах желание. По принцип нямах желание. А желание трябва да има. И като казахме избори, днес, в последния момент и на косъм от изпускането на крайния срок, ГЕРБ се регистрира за участие в изборите. А можеше да се регистрира в конкурса за детска рисунка? Или в конкурса за космоса? Уви. Предишните пъти се регистрираха първи и бяха първи на изборите. Сега се регистрират последни и... така, следваща новина. Полицаи в Сандански... полицаи в Сандански нарушиха мерките срещу COVID с луд купон в заведение. Let's go.
Къв барабан, видяхте ли, бе? Хъй, маняк! Но това са глупости, което гледахме току-що, да купонясват полицаи. Ай, моля ви се! Те са отишли на проверка под прикритие. Но все пак можеше да не разкарват колегите си, а сами да се арестуват. Ей, знаете, имате право на последни поръчки. Всичко, което изпиете, ще се използва срещу вас. Пея, ти имаш правото да го изпееш. Затворени са кръчмите в нашата държава и родната полиция уж ни наблюдава. Следят ни, пазят ни, дали ще спазим дадените мерки. Карат се, глупяват и въобще не злоупотребяват. Правят ни партията в къща без маски, дистанция не спазват, време е за ласки. Ритъма на танца яко друсат палатки. Ето са наски! Закона явно е врата в полето, за частно парти е отворено кръцето. Във фейсбука пускат клипчета пиянски. Ето са наски! Ай! Браво! Браво! Сложете си сега ръка на сърцето и ми кажете след тази песен не ви ли се доходи на кръчма? Е така, просто да отидете, за да видите сметката и да кажете, аз повече нямам да им стъпа на тия. Защото аз затова искам да хода на кръчми. И това е най-големият въпрос сега в момента. Третата вълна на пандемията започва. И се надига като киселини в стомаха след обедно меню. Но въпреки това, на народа му се ходи и на заведенията му се плаче. И така, здраве или купон? Време е да си дойдем на думата. Кое е по-вярно? Заведенията изхранват своите служители, собственици и клиенти или заплашват здравето на всички тях? Трябва ли мерките да се разхлабят точно сега? За всичко това ще говорим с нашите заслужили майстори на спора. Миньончето с голяма уста и ум и остро публицистично перо изписало сумати популярни постове във Фейсбук и не по-малко страници на хартия Мария Касимова Мосе! Поп-фолк певицата, която има какво да каже за схемата 60-40, най-малкото защото има опит в схемите и отдавна се произнесе за друга такава 4-4-2. Кали! Добър вечер! Директно на въпроса за или против отварянето на заведенията, Мария. Аз съм против отварянето на заведенията и имам своите аргументи за това, но смятам, че спора малко се измества, защото основното е, че те би трябвало да бъдат затворени, но да бъдат компенсирани от държавата в този случай. А, точно, да, държава няма как да ги компенсира. Първо, съгласна те съм. Виж, това съм много наброй. Да. Основното, което е, че днес е ден за доброто, на доброто и трябва да се направи едно добро вече. Трябва да се отворят тия заведения, за да могат тия хора да започнат да изкарват пари и да се погрижат за психическото здраве на българина, което е много важно, защото ако българина е така разбалансиран, е по-податлив на заболяванията. Да, бе, Кали, обаче, представяш ли си тези хора след това, като се разболее, то като отиде здравето, каква психика така, и какво ще бъде страшна работа? Трябва да се създаде стаден имунитет. Даже изобщо не трябваше да ги затварят заведението, защото ако ги бяха оставили отворени, стаден имунитет ще се придобие много-много отдавна и нямаше. Трябва да има някаква култура в този момент, точно когато имаме тая пандемия. Тези хора трябва да знаят, че това се прави в името на другия. Не може само заради твоето удоволствие да ходиш някъде по заведение и да разбираш. Трябваше да се научат много отдавна вирус. Да си мият ръцете и да спазват някакви. Затова съм абсолютно съгласна. Защото, нали, казват, че това е най-важното в COVID-а, да си чисти ръчичките. Освен това, в заведенията хората са дезинфекцирани от всяка дете. Е, как са дезинфекцирани? Те са консумират алкохол. Аз не познавам хора, дето пият много и да са болни от COVID. А служителите дезинфекцирани ли са достатъчно? Но аз не съм виждала служители особено дезинфекцирани, да ти кажа. Нали, тичат с едни маски под носовете, което малко е абсолютно мижим да те лажем. Така че... Освен това, при първата и втората вълна, тези хора вече, които, нали, са в заведението, те го изкараха COVID-а, имат антитела. И аз предлагам третата вълна да сме се научили под първата да влезем отдолу, втората да ни завърти течението и третата да я яхнем. Третата направо всички в заведението, да, от самото начало, да. И там да ни пандемират, да ни затворят вътре. След това, ако стане нещо, не дай си Боже, да ни затворят.
затвор за 14 дни, мощно да работим, защото не се издържа вече. Абсолютно всички, които са в сферата на шоу-бизнеса и на хранителния бизнес, заведението, защото хората ходят да се хранят, освен да слушат музика и да играят кючеци, нали, и... Да, това е, че има цели семейства, които работят в този бизнес и аз съм съгласна, че на тях им е ужасно трудно. Те реално нямат от никъде доходи. Обаче, ако това пък се случи и така масово, сега не знам, аз си представям, че на 1 и 2 март всички влизат в някакви банкети, влизат във всички ресторанти и става страшно. Вие какво ще направите на 1 март? Отваряте евентуално заведенията, вие какво ще направите? Аз няма да отида на заведение. Защо? Еми, защото се страхувам. Там ще има страшно много хора, които най-вероятно ще бъдат носители на вирус. Това е като шарката. Разбираш ли, на времето някоя детенце, като хванеше шарка и майка му... Правеше се парти, да. Отива да таковаш, да се заразиш и ти да го изкараш по-бързо. Така че съветвате да отидеш заведение. Освен това, нали, Мартиничка, 1 март, червено конче, връзваш си... Кръста се викаш на вратата, чукам вече, на дърво. Вече е против COVID. То не е против урки, то е против COVID. Да. Българина ще оцелее, разберете. Трябва просто да се консумира малко повече алкохол. Да, ние... Виж, тук сме на едно мнение. Да. Да, аз съжалявам, че ще използвам твоето предаване. Всъщност не съжалявам, но когато хората пушат и пият, са по-малко податливи на тази зараза. Установено от доктори са го казали. Те, дето пушат, по-малко се заразяват. Значи аз това съм здрав, че да чукам на дърво. Значи проблема ми е на мен, че Кали ми е ужасно симпатична. Може би, защото сме от една зодия и сме двете везни, някак търсим баланса и не мога да и се противопоставя така по-агресивно. Виж, аз съм съгласна с едно нещо, че ако се спазваше хигиена някаква и се спазваха мерките, както се спазват навсякъде, може би изобщо нямаше да бъдат затворени тези заведения. Защото ако работеха на 30% капацитет, имаше възможност да сложат клиентите така по-раздалечени, да не се заразят. Точно така. Сега това няма. Това е големия. Чула в момента да се говори за това, дали като влязат обратно в заведенията ще бъде 50% или хората ще бъдат разделени по някакъв друг принцип, 6 човека около маса или не знам. Аз мисля, че всички ще ги натъпчат хубаво като сърдини, така да се създаде стадния имунитет. Освен това идват избори, трябва да гласове. Да, ето това е основното, че трябва да отворят заведенията. Иначе няма кой да гласува. А ресторантите в хотелите по-малко опасни ли са от обикновените ресторанти? Ама там ние всички знаем какво се случва в момента. Там абсолютно си такът нещата. Просто се регистрираш в хотела. Една голяма гръцка верига за играчки и за разни такива битови стоки. Събира много повече хора, отколкото който и да е ресторант и клуб. И те стълпят. Добре, а Кали, ти би ли така предпочела да не работиш, ако да кажем държавата те компенсира по някакъв начин? Няма тази как, ситуация. Аз съм реалист човек. Няма как да ме компенсира. Приемаме някакви идеални неща, които те ти казват, добре, даваме ти някаква прилична заплата на месеца, но ти оставаш вкъщи и се пазиш. Бих. Нали? И аз бих. Ти в момента компенсирана ли си по някакъв начин от държавата, като пострадал артист? Не бих. Не, не. Си в момента получила ли си нещо от държавата? Не, не. Няма и да получи. Това е големия проблем. А ти, Мария, ти също излизаш на сцена. Аз съм един свободен артист. Аз си плащам всички данъци. Утре ще дойдат да ми кажат къде са онези, дет не си платила последните. Но никой няма да се сети да ме попита аз реално с какво живея и какво трябва да правя. Да, и аз съм на сцена. А щом на 1 март отварят заведенията, ние можем ли да разчитаме на мнението на държавата, че всъщност опасността е преминала и че можем да ходим спокойно на ресторант? Ама разбира се, не ти как? Те 70% са си издавили първа, втора вълна. Всички сме го изкарали. Освен това има ваксини за всички. Аз мисля, че ние българите сме толкова стабилно племе, че на нас каквото и да ни дадат, през толкова кризи сме минали. Аз моят живот не помня да съм живяла извън някаква криза. Така че COVID, MOVID, вълна, водовъртеж, каквото дадат някакво оцеляване. Най-страшната криза е емоционалния срив, в който изпаднаха хората, които не могат да изкарват пари. Това е извън кръга на шегата. Виждате, че си говорим да е забавно, защото е забавно. Да, точно да, така. Не забавено, а забавно. Така. И понякога забавено. Не е забавено, забързо. Това винаги ти когато за това. Трябва, защото много е сложно хора. Аз познавам много хора, които умряха от липса на пари. Умряха тази година. Да, и през тази, през миналата и през годините назад. Парите са нещо, което дава така емоционална стабилност на човек да живее. Не само в България, навсякъде. Факта, че в България локдаун никога не е имало, в сравнение с това, което се случва в белия свят, в Европа. Оцеляхме,
бройката на българите не е намаляла, ние продължаваме. Даже по време на пандемия, мисля, че сме с доста по... Има статистики, които да, казват, че смъртността е намаляла в някакъв степен. Добра репродуктивност. Смъртността. При тази висока заболеваемост на хората. Не, не, не говоря за смъртността за от COVID, а по принцип смъртността е, нали, защото хората не излизат, не ходят, нали, за катастрофи. Не, вика, не може да ти падне камък върху главата от някоя жаща. Просто не излизаш. Защото просто не минаваш по тротоара. Не трябва да пада имунитет. Всичко друго и други работи, но имунитет не трябва да пада. Да, и аз това си мисля, че в крайна сметка стигаме до нещо общо. Тоест, ако тази държава по някакъв начин, мила наша държава, се грижеше за хората, те може би щяха да си останат вкъщи и да следват тези мерки. Но понеже тя няма как да го осигури, хората от глад трябва да работят и предпочитат да са изложени на този риск да се разболеят, отколкото да стоят вкъщи и да се пазят. А сега, ако смятаме, че хората нямат пари заради пандемията, как се очаква да ходят по заведения след като отворят? Имат Буркан Банк, да. Имат пари под дюшека в Буркан. Те ще ги дават за ресторанти ли? Освен това, българина винаги дава пари за забавление. Това е част от нашата народопсихология. Кефа цена няма, се казва. А реално ли е противопоставянето здраве работа? Защото това се случва често. Да, да, ето това е нашата реалност. Еми тук очевидно работата е по-важна, за да можеш да оцелеш, защото и така или иначе и в един и в другия случай си подложен на риск. Така че хората казват, поне да работя, да излизам, да правя някакви неща, да изкарвам някакви пари, пък то се от нещо ще се мре. Така ли ти били работила с риск за здравето си? Бих. Сериозно. Аз изкарах COVID, имам си антитела, имам си... Ама тези антитела не са вечни, това не е като си на две дволитровки да си безсмъртен, това е за някакво време. Да, да, моите са много. Мога да поработя до края на 2021. Къде е тази информация, която ти имаш? Как имаш много антитела? Това не се броят. Как се разбира това, че имаш много антитела? Ми изброиха ми и на мен. Аз съм намерила едно место, на което ги броят, ако искам. Ръчно ги броят. Могат да те свържа. Не разбирам как става, защото това според мен е опасна игра, когато хората са го изкарали. Ето, Десо също го изкара преди време и той седи и още се прави на безсмъртен и ме целува за тушите. А, не, това са... Абсурд. Това е лично отношение, не е окей. Смятам, че COVID-а направи нещо много хубаво, научени на някаква малка дистанция, макар че ние сме много горещи, ние сме по-горещи от испанците. Ние трябва да се прегърнем да се целуваме. Научени на това да си мием ръцете, научени на това. Освен това, не само COVID, има хиляди други болести, които могат да се предадат чрез тази близост. И преди COVID ги имало, но не ни пукаше тогава. Аби трябвало да ни пукаше, защото да се стига до много фатални краища на тази болест, без да знаеш откъде ти е дошло. А той е оттам. Сега ще отворят заведения, ти вече имаш ли дати за март? Букната ли си? Да, как се казва, букната ли си, иначе с български. А ви сега мен не ме притеснява. Букната съм, бук. Букната си. Цял дъп. Колко участие? Колко участия имаш за март месец? Няма да ти кажа, ето ви сега, проблема на държавата да компенсира хората, когато не работят, защото всички крадем. Ние не си плащаме данъците като хора. Не го казвай по телевизията. Що да не го казвам? Това е телевизията, е за това да се казват истини. Истината. Била ли си на нелегално Българина... парти да пееш? Не. Българина мрънка, не наистина. Българина мрънка, че няма как да го компенсира държавата, когато българина трябва да плати реална стойност на това, което е заработил, гледа как да го скатае. После откъде да я вземе тази държава тия пари? Да, няма как. Той гледа да го скатае, защото това, което изкарва, не му стига. Иначе аз на черно парти не хожат, не мога да пея черна музика. Няма проблем. И аз не мога да си припивам в банята. Освен това, когато са ме канили на такива партията черни, по време нелегални, по време на COVID, да, аз исках, освен хонорара, да ми се добави и глобата, която ако ме хванат, да си я платя. И да си ми остане чист хонорар. Това? Да. Как ти се струва тази история с полицая, който празнува и пее това, което изгледахме? И те са хора, бе. Викаш, те трябва да си похарчат бъкшиша някъде. Той е кръговрат. Да. Ние им го даваме на тях, когато караме бързо, те ни го връщат на нас, когато са в кръчмата. Това е. Има много добра. Вашите пари да се въртат. Да. За финал, липсват ли ви забавленията на вас до толкова, че да нарушите правилата и да отидете? Аз не съм нарушавала до сега правилата, просто малко си измених забавленията. Започнах повече да ходя на театър, започнах да ходя в някакви галерии, чета повече книги. Има доста неща, които могат да се правят. Но факт е, аз съм също човек с гореща кръв и бих искала да отида някъде да потанцувам на заведение, да се видя с приятели в някакъв хубав ресторант. Това наистина ми липсва, но все пак ще се въздържа в самото начало. Аз не съм ходила, не ми липсва нищо. Аз успявам да си набавям. Когато нещо ми липсва, си намирам алтернативи. Вкъщи има много. Да посъветваме и зрителите да намерят алтернативи, ако се страхуват. Благодаря ви много, майстори на спора, че ни бяхте тук в гости в студиото. А вие, скъпи зрители, останете пред екраните, защото само след малко в студиото ще влязат актьорът Юли Вергов и режисьорът Мартин Макариев.
Tuesday.